Той последното наше боледуване, ако така мога да го нарека, когато се свързах с Деси и казах какво се случва с нас, тя ми изпрати ето тези капки, които са приготвени от нея. Вълшебните капки! Те са комбинация от масла, етерични масла, които тя използва и ги комбинира по нейн си специален начин. Отново 100% доверие от моя страна, което тя оправда. Капките се капят в къщи и от нас, и от малката, не защото сме постоянно болни, а за да не сме постоянно болни. Ако вие работите с Деси, това ще ви стане като един такъв девиз, че ежедневно трябва да правим неща, за да не сме постоянно болни. И едно от нещата, които ние правим, е това да капим тия капчици. Малката вече свикна. Отначало, разбира се, не даваше, плачеше, тя е беби. Нормално. Но вече се свикна и знае, че иска неща, капките ще са капнат в носа. Да.